Ново огнище на птичи грип порази най-голямото българско предприятие за производство на яйца. Вие сте с новините на ТВН Велико Търново на 14 юни, аз съм Ина Виденова. Ето и по-важните акценти от деня. Производството на свинско и говеждо месо в България не покрива нуждите на родния пазар. Количеството, което се произвежда в кланниците и което може да се използва в преработвателните предприятия, е това, което примерно много малък процент, 20% или 25%. Всичко останало се коли на място. Резултатите от държавните зрелостни изпити отредиха на област Велико Търново 13-то място в страната. Производството на свинско и говеждо месо в България не покрива нуждите на родното потребление. Това заяви във Велико Търново изпълнителният директор на Асоциацията на месопреработвателите доктор Светла Чамова. Това е и причината за внос на суровини от чужбина. Едва 70 000 тона свинско месо се произвеждат в България, годишно обясни доктор Светла Чамова. Нуждите на месопреработвателните предприятия обаче са в пъти по-големи. За задоволяване на пазара са необходими 240 000 тона. С говеждото месо е още по-трагично. Проблема е примерно, че количеството, което се произвежда в кланниците и което може да се използва в преработвателните предприятия, е това, което примерно много малък процент, 20% или 25%. Всичко останало се коли на място. Все пак родните производители могат да бъдат спокойни поне за пилешкото месо. Пилешкото е единственото, което си има и производство, и пазари, и възможности за износ. Доктор Чамова призова всички потребители да избират родното производство и беше категорична, че българското месо е най-добро. Ново огнище на птичи грип беше открито в Добричкото село Дончево. Поразено е най-голямото предприятие за производство на яйца в България, където се отглеждат 550 000 кокошки-носачки. Предстои унищожаването на 35 000 мъртви птици, като надеждите на собственика са с това да ограничи заразата. Само две седмици след вторичната зараза от инфлуенца типа в село Стефаново, в Добричко пламна ново огнище, което до момента е поразило две халета с стокови кокошки-носачки. Собственикът Иван Иванов е уведомил областна дирекция по безопасност на храните още във вторник, но въпреки издадената вчера заповед за унищожаване на умрелите от грипа птици, то реално не е започнало. Бедата е много голяма. Трябва да се направят 4-5 пъти дезинфекции. Когато стоим отгоре на кладата в момента. Иван Иванов отказва да бъде сниман, но все пак разговаря с нас. Той категорично отхвърля версиите за умишлено заразяване с цяло облагодетелстване, чрез застраховки или обезщетения, които не биха стигнали да се възстанови производството. Във фермата се отглеждат 350 000 носачки и 200 000 кокошки за разплод. Произвеждат се около 150 милиона яйца годишно. Предприятието дава хляб на над 200 семейства. Загубите ни да не се загубим, защото аз съм от 30 години, така аз съм го правил всичко това абсолютно. Как ще го издържа, че страната тук даже не издържа, се разплака пред хората. Не могат се сметна. Основната причина за възникващите у нас огнища на инфлуенца е забраната на Европейската комисия за вакциниране на птиците, както и твърде малкото отстояние от 200 метра между фермите, категоричен е Иван Иванов. Хората от селото днес все още не са уведомени. Ама аз нищо не съм чула, да. Сега чувам от вас. Сега чувам от вас. Да, зато и нещо за грипа. Кметът на Дончево случайно разбира за ситуацията на извънредната сесия на община Добричка вчера, която по ирония на съдбата беше свикана за ненавременното оповестяване за огнището в село Стефаново. Официален документ обаче не е получавал. И двете епизоотични комисии, областната и общинската, днес заседаваха при закрити врати. Проблемът с опрашването и опазването на пчелните семейства беше основна тема на заседание на българо-румънската земеделска група. В нея се включиха пчелари от Русе и Гюргево. Оказва се, че най-големият проблем за пчеларите остава нерегламентираното пръскане. Това довежда и до измиране на пчелните семейства. Светлана Игнатова отглежда повече от 540 семейства. Разказва, че именно пръскането с отрови е най-големият им проблем. Другият е липсата на комуникация между земеделските стопани. За тази година сме получили в нашето населено място единствено две уведомления
запръскани от господин Шишков, което е смешно, нали, на фона на толкова много земеделски земи, които се обработват и които се пръскат. Две уведомления за този период е, нали, безотговорно. Игнатова допълва, че има измиране на пчели след пръскане. Допълва, че за стопаните проблем е и пръскането с торове, в които се слагат и други препарати. Има подготовка за опрашване, което според Светлана Игнатова е от полза както за стопаните, така и за пчеларите. За някакво заплащане не сме говорили. Говорим да закараме пчели, за да му опрашват и ние да изкараме продукция, което все пак е нещо, нали, защото пчели има много и навсякъде. И те се възползват, арендаторите, от това. През тази година пчеларите разказват, че очакват ниска реколта от акациев мед. Те първа се очаква добивът от липов и от букет. Все още качеството на българските стоки е давано като пример за добра изработка. Колко обаче коства това на самите производители и конкурентни ли са на пазара на стоките? За да потърси отговор на тези въпроси, наш екип се срещна с производител на бельо. Повече от 20 години Младен Гюлиев е на пазара за трикотаж. Неговата фирма произвежда бельо и той знае колко трудно е да се оцелява в конкуренция с по-евтини вносни стоки. България, за съжаление, производителността е ниска на труда все още. Оттам идва и сравнително по-скъпите разходи за производство и малко по-скъпите цени от много често дотирани стоки, внесени отвънка. Младен е категоричен, че качеството на произведените в България стоки е високо, тъй като се използват хубави материи. Това обаче допълнително повишава цената на крайния продукт. За съжаление, хората са с доста ниски доходи, голяма част, и за тях не може да им говорим и обясняваме за качество. Той си прави сметка на малкото жълти стотинки, които има в джоба. И разлика за много по-ниско качествени стоки от 20, 30 и 50 стотинки на изделия, за тях им се вижда голяма и предпочитат да спесят 20 стотинки. Младен си спомня началото на бизнеса, когато в бранша в родната Трявна стартирали около 30 производителя. Сега обаче са останали едва няколко от тях и оцеляват с много усилия. Най-вече трябва да подкрепим българското, за да си подкрепим държавата. Не може в същото време да се оплакваме пенсиите малки, заплати си малки, а да не подкрепим производството. В момента част от родните производители разчитат както на фирмени магазини, така и на базари, с които пътуват из страната, за да предлагат стоката си. Резултатите от майската сесия на държавните зрелостни изпити определят на област Велико Търново 13-то място в страната. Средният успех на матурата по български език и литература е добър 4,24. Средният резултат на втората матура, която е по предмет избран от зрелостника, е добър 4,36. Петима ученици са изкарали максималния брой от 100 точки. Трима от тях са възпитаници на природо-математическата гимназия Васил Друмев, един на средно училище Георги Измерилиев в Горна Оряховица и един на училище Цанко Церковски в полски Трамбеж. Общо 142 момичета и момчета от региона са получили оценки над 5,50 на двете матури. 54 от тях са ученици от природо-математическата гимназия Васил Друмев, 41 от езикова гимназия професор доктор Асен Златаров, 12 от средно училище Николай Катранов Свищов, 8 от средно училище Емилиан Станев в Велико Търново и 6 са 12-класници от американския колеж Аркус. С най-висок успех на първия задължителен изпит по български език и литература е ПМГ Васил Друмев, следван от езикова гимназия професор доктор Асен Златаров. Най-добри на второто препитване са били зрелостниците на Аркус, средно училище Николай Катранов и ПМГ Васил Друмев. Млади творци от Велико Търново показаха уменията си на самоводската чаршия. Те демонстрираха триизмерен стенопис върху фасада, както и изработка на дървени скулптури, насочени към историята на старата българска столица. Духова музика, много настроение и талант демонстрираха участниците във фестивала Арт Импресия Старият град. Самоводската чаршия във Велико Търново се превърна в ателие на открито, което привлече вниманието на жителите и гостите на града. С
с тази годишното издание на самия фестивал се опитваме да поставим началото на една нова традиция, в която всяка следваща година да надграждаме и изкуството да присъства повече в публичната среда. И действително самоводската чершия във Велико Търново откри неподозирани възможности за талантливите художници и студенти. Провокираме фестивала, като ме провокира същевременно и средата, и това, че работим в обществена среда, където хората всекидневно ще минават покрай творенията, които ни оставим тук. Всички участници във фестивала вече чакат следващото издание и обмислят творбите, с които да изненадат великотърновската общественост. Новините от света. Немски и датски полицаи разбиха мрежа за трафик на хора при съвместна трансгранична операция. Нападение в джамия в ЮАР завърши с трима убити, а бежанската вълна от Венецуела към Колумбия достигна най-мащабните в историята размери. В същото време иранчанка, активист по правата на човека, е била арестувана в дома си снощи и отведена в политически затвор в Техеран. Следват подробностите. Над 150 немски и датски полицаи претърсиха вчера десетки жилища и офиси в хода на трансгранична операция срещу мрежа за трафик на хора, чрез включването на стотици фиктивни бракове, предаде Reuters. Трафикантите са вкарвали в Германия хора от азиатски държави. Извършени са обиски на места в северните градове Хамбург и Бремерхафен, на германския остров Зилт и датския Ерио. Предполага се, че осъществените от престъпната мрежа фиктивни бракове за последните две години са около 1000 на брой. Те са били сключвани предимно на остров Ерио, наричан още Сватбеният остров. Срещу такса от 500 датски крони или 67 евро са били изготвени брачни документи на датски, английски и немски език. Reuters уточни, че към трима заподозрени от източна Германия са предявени обвинения в организиране на бракове на хора от Индия и Пакистан с граждани на Европейския съюз, предимно жени от източна Европа, с брачни свидетелства, издадени в Кипър. Тази мрежа е получавала до 22 000 евро срещу всяко издадено разрешително за постоянно пребиваване на територията на Европейския съюз. Двама души бяха намушкани до смърт с нож в джамия в южноафриканския град Малмсбъри. Нападателят е застрелен от полицаи, след като отказал да се предаде и се нахвърлил срещу тях, предаде Reuters, като се позова на полицията. Атаката беше извършена месец, след като трима въоръжени с ножове мъже нахлуха в джамия, северно от Дърбан, убиха мъж и раниха други двама. Полицията заяви, че днешното нападение съдържа елементи на екстремизъм. Малмсбъри е малко земеделско градче на около 65 км северно от Кейптаун. Иранска адвокатка, правозащитничка, е била арестувана вчера в дома си и отведена в небезизвестния затвор за политически затворници Евин в Техеран, предаде Франс Прес. 55-годишната Насрин Сотуде е адвокат и активист по правата на човека в Иран и наскоро защитаваше няколко жени, арестувани за това, че са свалили за братките си публично в знак на протест срещу тяхното задължително носене, установено с Ислямската революция от 1979 година. Сотуде е защитавала журналисти и активисти като носителката на Нобеловата награда за мир Ширин Ебади. Тя е носител на наградата за свобода на мисълта Сахаров, присъждана от Европейския парламент. Сотуде лежа в затвора 3 години и беше освободена през септември 2013 година. Тогава новоизбраният умерен президент Хасан Рухани, въпреки освобождаването й, забрани да се явява на политически дела и да напуска Иран до 2022 година. Повече от 1 милион души са емигрирали от Венецуела към съседна Колумбия само за 16 месеца, съобщиха властите в Богота. Според информацията, малко над 442 000 емигранти имат разрешителни за пребиваване, докато близо 377 000 пребивават незаконно в страната. Около 250 000 колумбийци са се завърнали в страната си от съседна Венецуела и така броят на влезлите в Колумбия надхвърля 1 милион души през последните 16 месеца. Потокът от мигранти, който е най-голямото преселение в историята на Колумбия от Венецуела, се насочва предимно към столицата Богота и граничните райони, където хиперинфлацията усъкати страната. Там има и сериозен недостиг на храна и лекарства.
Това беше по-важното от Велико Търново и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни. Спокойна нощ!